се моля, верно, за спре това безумие в Русия да си избил. Обаче, Бог ще го спре, ако искам. Той не зависи от мене. Той има някакъв план. Около нова година, аз съм ви казал, аз видях, че цяла Азия се превърна в пустиня. Това беше страшен ужас. Страшен ужас. Цяла Азия стана на пустиня. И Русия, и Китай, и всичко. И после обърнах на юг към Иран. В Иран имаше някакъв трон. И този трон се превърна на ръжда и всичко стана на пустиня. И изпитах страшен ужас. На това, което чух 76-та година през лято. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това е положение. Ма Господи, моля ти се това поколение, моля ти се не го очиствай. Ти може да си се молим и да викаме, но той като е казал, ще го очисти. И тогава какво направих аз? Тогава в този сън паднах на земята и почнах да плача и да викам, Господи, какво да направим, за да се запази живота на планетата Земя? Всеки да се помири с брати и да сключи мирен договор с небето. Това е, няма друго. Ама не, руснаците, ама украинци, ама тия, ама ония. Всеки да се помири. Аз, ти, да се помири. Воюваш ли с брати? Воюваш ли с сестра си? Сега. Сестра Стецка и Сарулова. Брат Павел и някой ги пита, защо е да се, или вие ходите при Петър, бъде? Еми, колкото ходят при Петър, бъде? Ходете при Павел и някой. Мен това въобще не ме вълно. Ма ходете къде искате. Него какво го вълно? Че вие трябва да ходите там. А защо искате да ходите там или там или някъде? Само да. Да си давате десятъка. Тук десятъци и деца са ви. Ако някой иска да даде нещо за некого, нещо, нали, за отопление, за ремонт или нещо друго, добре дошъл. Но нити сърца си, ни диско си тук не се събират. И хората, ако идват тук, защото тук не се събират, това също е грешка. Но аз говоря, това е истина. Новият завет няма десятки. Това е хитрост на пастир. Никакви десятки си няма в новия завет. Новия завет има дарение. Дарение. Кой колкото му даде Господ. Защото ти ще дадеш десятък и после не може да си платиш шапар. И аз съм свидетел. Свидетел съм Божия храм. Една жена с патерици е седнала на вратата на Бачо Киро и плаче. И аз се питам, защо бе се, какво е станало? Еми не мога да си плата десятъка и винаги, когато искам, идвам тук и ме питат, аре бе, кога си платиш десятъка? Аре, кога си платиш? Каква пенсия имаш ти? Еми, по болест. От тая ли жена ще забогате? От тая жена. Ами църквата трябва на нея да й даде. На нея да й даде. Да го гледа, да я види. И аз го говоря и това естествено, че братята пастири не ме обичат. Какво бихте казвам? Консерватора. Консерватор. Петър вера в консерватор. Той е консерватор, той държи, нали, за Стария Завет. Напротив, аз не държа за Стария Завет. Стария Завет иска десятък. Но в Новия Завет никъде не има десятък. Никъде. Посочете ми, къде са дали десятък. Има, казва Исус там на този очистени от проказа, ти иди и принеси това, което Мойсей е наредил. Ама да отиде да принесе, той не е в Новия Завет, той е израелтян. Той трябва да си принесе там две гълъбчета или две рогутки някои, които да в жертва поред закона на Моисей. Но в Новия Завет, след идването на Господ Исус, след създаване на църквата, има дарение, кой колкото иска. Отделяйте си
първата седмица да си имат отделени някакви средства, така когато се наложи, когато дойде някаква нужда, да дадете на тоя, дето няма. Дето... Добре, да се молим, ако имате други въпроси. И така, ние продължаваме да се молим за мир на Украйна, защото научаваме директно сега в телевизията, че там са изнасилени много млади момичета и това аз го вярвам, че Господ трябва да се разгреби толкова на убитите украинци, колкото на осквернените момичета украинци. Може да пламне Божия гняв точно поради тази причина. Господи, слава да бъде ни минути. Благодаря ви ти, че даде тая възможност да се вереме в Твоето име на това място. Благодаря ви ти, Господи, че можем да се събираме, да отправяме нашите просби, благодарения, молитви и се молим да ни прости всичко, което сме се грешили до този момент. Молим ти, Господи, да опазиш България от това, което брат Ради е видял тая студена вълна, която замразява всичко по пътя си или унищожава всичко по пътя си. Да спре това безумие в Украйна. Молим ти, Господи, да вразумиш управниците, но ние знаем, че ще стане това, което ти си предупредил и което ти си изговорил. Ние съжаляваме и се стараваме да се помирим с всички наши брати и сестри, ако има такива, които не сме в мир, откривайте ги, да се смиряваме, да се помиряваме и да сключваме мир с Небесното Царство. А за да сключим мир, трябва да изпълним Твоите заповеди. Да обичаме ближния, както себе си. Да обичаме Господа, нашия Бог, с всичките си душа, с всичките си сили, с цялото си сърце, с цялата си душа. И да пренебрегваме всичко и всички пред Господа на силите, пред живия Бог. Молим ти, Господи, да благословиш и да опазиш всички наши брати и сестри в Украйна. Да опазиш всички наши брати и сестри в Русия. Да ги опазиш от омразата, от отмъщението. Господи, сигурно тези момичета, които са изнасилени и бащите, няма как да не мислят за отмъщение. Но ние знаем, че нещата не са толкова простички, че за да има нещо, има нещо. Ще да си стигне до там, има грях, наследствен, може би поколения, назад, напред. И затова ние те молим, Господи, да дадеш разум и мъдрост на управниците на Русия, разум и мъдрост на управниците на Украйна. Те са братски народа, те са братя, да се помират, защото в противен случай твоята дума е, че ще ги унищожиш. Да се помират, всеки да прости на брат си. А те не прощават нито едните, нито другите, ако не прощават, ще дойде за простението. Ние те молим, Господи, за всички наши брати и сестри, които се надяват, да се молим за тях, за всички наши брати и сестри, които са объркани, които взимат страна, които казват Путин е виновен, другите казват Зеленски е виновен, без да си дават сметка, че грехът е виновен. Руският грех, украинският грех, българският грех, грехът на целия свят е виновен. И затова моят грех и греха на моите
братя и сестри руснаци и украинци е виновен, за да загиват и от едната и от другата страна. И за това те молим, Господи, прости греха, прости греховете ни и помогни ни да се помирим един с други. И ни пази от омразата, която пълзи, пълзи и разделя българския народ на хора, които омразят украинците. И не си дават сметка, че стават слуги на сатаната. И хора, които мразят руснаците, и не си дават сметка, че също стават слуги на омразата на сатаната. Господи, опази ни от омразата. Молим ми те, Господи, мили се за нас. Помилвай ни и опази България, тая студена, смразяваща стена да спре и да не докосне град София. Опази град София, опази България в мир. Разуми нашите управници, дай мъдрост, Господи. Научи ги на мъдрост. Ето ние четеме в Божието Слово, че Израел беше благословен народ, защото Бог беше му дал мъдър цар. А после този мъдър цар написа: при мъдър цар целият народ благодейства, при глупави управници народа страда. И с това те молим, Господи, не ни наказвай с глупави управници, а ни подари мъдри управници. Молим ти, Господи, бъди с нас от това събрание, дай ни благодат за покаяние, благодат за молитва, благодат за страх Божий, благодат за хваление, за песни, да се хвалим и да пеем, и благодат да имаме дързост и сила да говорим истината. И да не се страхуваме от разни авторитети, но да говорим истината, тази истина, която е в Божието Слово. Истината на Божието Слово, а не тайната на църквата. Да не предаваме братята и сестрите на враговете на църквата. И да си мислим и да бъдем наивници и да казваме, и аз ще кажем истината, и това не е грях. Молим те, да опазиш ония, които са отеснени, ония, които ги избиват, където и да са, в Русия, в Украина, в Китай, в Северна Корея, в Африка, в Египет, твои деца, наши брати и сестри, които са подложени на гонение и избиване. Побързай на помощ, защото си мощен и силен да спреш всяко преследване и всяко гонение на църквата. Господи, помогни ни да устоим до край. До край. Помогни ни да избегнем все, що което има да дойде на цялата вселена, над България, над град София. Да избегнем това, което идва като наказание на това нечестиво и извратено поколение. Молим те да ни опазиш, Господи, до край и през вечността да бъдем там, където си ти, при твоите свети, при твоите ангели и при всички уния, които ти си купил със своята кръв, и да гледаме славата ти, която ти е била дадена преди сътворението на света. Амин. Бъди с нас, души святи, ръководи ни, пази ни, изобличавай ни, поправяй ни. Господи, славиме ти, величаваме ти, свято Тройце. Живееме ли, умираме ли, Господни да бъдеме, слава да бъде небето ти. Амин. Амин. Хайде, Димчо, ти си. Времето веч наближава, спасната се яви. О,
smrta nešte zarim, tam prez godini bezčetni, bezsmrtni šte zmenim, tam sički verni šte vljazat, mir, radost i pokoj, skrh bolesti šte Hey.
6:9. Sunesta Thank you.
по-горен от учителя си, нито слуга по-горен от господаря си. Доста е на ученика да бъде като учителя си и на слугата да бъде като господаря си. Ако стопанина на къщата нарекоха Белзевул, то колко повече домашните му и тъй не бойте се от тях, защото няма нищо скрито, което да се не открие и тайно, което да се не узнае. Което ми говорят тъмнина, кажете го на видело и което чуете на ухо, разгласявайте от покривите. И не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият, а бойте се повече от рогова, който моли душата и тялото да погуби в гиената. Не две ли врабчета се продават за един асари и ни едно от тях няма да падне на земята без волята на вашия отец. А вам и космите на главата са всички преброени. Не бойте се, проче, от много врабчета вие сте по-ценни. И тъй, всеки, който мене признае пред човеците, ще признае и аз него пред моя отец небесен. А който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека от него пред моя отец небесен. Не мислете, че дойдох да донеса мир на земята. Не мир дойдох да донеса, а меч, защото дойдох да разлъча човек от баща му и дъщеря от майка й и снаха от свекърва й. И врагове на човека са неговите домашни. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мене. И който обича сина или дъщеря повече от мене, не е достоен за мене. И който не взима кръста си, а следва подире ми, не е достоен за мене. Който е запазил душата си, ще я изгуби. А който изгубил душата си заради мене, ще я запази. Който приема вас, мене приема, и който приема мене, приема тогава, който ме е пратил. Който приема пророк в името на пророк, ще получи пророческа награда. И който приема праведник в името на праведник, ще добие праведнишка награда. И който напои едного от тия малки само с чаша студена вода в име на ученик, истина ми казвам, няма да изгуби наградата си. Амин. Амин. Да. Но тук той говори, че ако него гориха и нашите ли гори. А ако него намразиха и нашите ли намразиха. Ако него предадоха и нашите ли предадоха. Всичко това ще се случи и с нас. За да не би да се съблазним. Да кажем какво са, как е възможно. Възможно е. Възможно е, него го предадоха и нашите ни предадоха. Хитростта на дявола е в това, че той казва, ние трябва да говорим истината. Нали, с държавна сигурност ни казва, ние трябва да знаем истината. Не може да знаем истината. Не искате да знаете. Истината е в Евангелие, това ви е отвърнат. Не, не, ние искаме да знаем истината, какво говорите там, какво, това не можете да знаем. Това е тайна на църквата. И тук е глупостта на християните. Питат някои християни, викат до държавата и ние трябва да знаем какво говори Петър Велик и те отиде и после докладва какво говори Петър Велик. И кое е това? Предателство. Предателство. Даже се оплаква. Майор Никол, писна ми да идват тук и да пишат дома. Ти един пише едно против тебе, друг пише друго, а те пишат, защото им плащат. Разбрахме, колко се пъти. Нема да стане нищо скришно, бе, брат. Нема да стане нищо тайно, бе. Не се заблуждавайте. Ама не може да се скрие. Давали са им по 20 и по 40 лева надолу. И това на мен е Георги. И Георги на Батюшкиро идваше, брат Георги, вика, Петър, аз редовно пиша доноци против тебе, моята слабост са жените,
Аз съм дърводелец, малко пари получавам, а пък една хубава жена трябва да я заведа на ресторант, да капне с картини ми и после да се предаваме на ласки. И затова ми трябва пари. А 40 лева на времето беха една четвърта плата. Моята заплата беше 140, 160, после това 200. Но между другото съм започнал с 48 лева заплата. 52 година, 48 лева беше за заплата. А те са давали по 40 лева на тон. И дойде време и всичко се е разкрило. Нето, тук казва Исус, че не може да се скрие нищо. Ама нищо не може да се скрие. И всичко ще стане явно. И всичко ще се разкрие. Кой къде е ходил, какво е правил, кому е служил. И това е страшното, че хората се заблуждават и казват, ама ние, нали, да се покоряваме на властите. Като се покоряваш на властите и предаваш брат ти, и брат ти го изселват или го уволняват от работа, това какво е? Ти за църквата ли служиш? За кого служиш? Тук става дума и за всичките наши тайни грехове. Те не могат да се скрият. Те не могат да се скрият. Аз съм тим, че е запазил. На мен е да открил една проповед на Буден Елибада, където аз съм го забравил това. Но Господ ми е дал видение на Буден Елибада, че там на пътеката стои един мъж и казва, тук има, колко беха, 4-5 жени? 6. 6. 6 жени, които се занимават с магиотничество. 6 жени, които се занимават с магиотничество. Извинявайте, че тази тема не е много такава, но трябва да говорим истина. Взимат от мърсотията, когато са в Мендис и хранат мъжете си. Тия жени ще горят в ада. Е, записано. Тия 6 жени ще горят в ада. И тогава църквата е станала една жена и казва, аз съм такава, аз съм една от тях. Аз съм една от тях. Майка ми ме научи, ако искаш мъжът ти да те обича и да се залепи за тебе, храни го често с тая мърсотия. Това е бяла магия. И маса жени се занимават с тази. И между нас има такива. И за, може би и затова Господ ми каза, няма да внасяте никаква храна тук и няма да храните хората. Защото някои жени мажат бомбоните и разнасят тук и църква. И такъв удар ще ги удари Господ, че ще се чудат откъде им е дошло. Ще се чудат откъде им е дошло. Ели ходят и мажат дрехите на хората. Ние нощи бехме в един дом, знаете за Гергин, вътре смърди. Страшен смрад. Там е мазано нещо. Това са бесове. Там има демон някакъв. Има някакъв скрин, той вика казайката, казал този скрин да не се пада. Но аз вярвам, че този скрин е мазан и там има бесове. И той не може да диша нощно време. Такава смрад. И всичко това ще се открие. И всяка така магиосница, каквото го е правил, не само това, но и другите мъртвоти, които са правили, са мазали по стените, по... Нали, аз съм свидетел, говоря в истината, излизам, когато моята племеница преди 26-27, преди 28 години, пах от тех нещо, нещо беше празник, какво беше, аз сутринта са първа смена, трябва да отида 6 часа на работа, излизам 5 часа, хващам вратата от банка и ми се залепи за дръжката вратата, намазана с някаква мърсотия, кал и лепило. И им казвам, не пипайте. И като погледнах надолу, една красавица бега надолу така по столите. Подгоних е надолу, ма тя излезе, била добра на 400 метра и можех да я стигна. Ако бех е настигнал, не знам какво ще гледа. Намазала вратата. И Ромеро се разболя от рак. Господ я изцели. 26 години беше здрава. 26 години беше здрава в Йоа, работеше като строителен инженер. Върна се и пак се разболя.
И пак се роди. И аз се рувам сън, че някой дава някаква храна и чувам отрова. Къде ще се дене тая или тоя, дето е дал отрова на Руми? Къде ще се скрие тоя убиец? Това са убийци. А и той си въобразява, че не се знае. Еми, Бог ми го открива предварително и знае, че тя отрови. Дойде си оттам, за да я убие, да я унищожи. Къде ще се скрие? Всичко ще стана явно. Абсолютно всичко. И затова ние казваме, сега изповядайте грешковете си, защото ако не изповядате тия грешоти и сега, после целият свят ще ви види какво сте правили. Цял свят ще има. И много, много целият филм. И всеки един под нас, целият свят. Ще има да гледаме цяла вечност целият филм. Филми на президента, филми на министър-председателя, живота на той, на оне, после на другия, на комшията, на съседите и моя филм. Доизкажи се за какво е казал човека, който си го видял до вратата, да се доизкажеш. Е, какво беше? Той казва, че предава телата на Сатана. Тия шест жени предават телата им на Сатана, да бъдат умъртвени, за да се спасат душите. Ако те не изповядат греховете, ще горят вечно, във вечния огън. И тогава става тая жена и почва да обяснява. Той запис, той запис. И тя казва, майка ми ме научи. Майка ми ме научи да направя тази простотия на мъжа ми. И хората да се усмихват и казва, и аз съм го правил, а това не има, това ми не има нищо, не има ти нищо, ама то ще се види. Освен това, това нещо пада върху детето ти, пада върху внука ти, нали, този дядото там, дето, аз им казвам, казах и в събота, едно дете, аз им казвам, детето обладано от сексуален демон. Не, то е бавно развиващо се, аутизъм, не знам какво. Не е верно, ми към това дете обладава от сексуалните ми. Не е верно. И то се зави пред Пенслава, 7 годишно дете. Момиченце, искаш ли да си може ми... Не! Какво искаш? Да станеме гаджета с тебе. Кой говори от устата? Кой? Сексуален бяд. И те и двама, не е верно, аз не съм изнагрела. И аз не съм изнагрела. Обаче вънка, като излезнахме, дядото каза, брате, аз съм този човек, аз съм този прелюбодей. И сега блудният демон там ръководи. И се чудите, и се маете, и се викате, правнучето, внучето, защо стана така? Ми стана, твоите грехове отидоха там. Там отидоха греховете ти, там отидоха греховете на баща ти и на дядото. Всичко ще се открие, ама всичко ще стане явно. Не бойте се от ония, които убиват тялото, душата не могат да убият. А бойте се от врагова, който може и душата и тялото да погуби в гиената огнен. Кой е той? Ами от Бог. От Бога трябва да се боиме, не от човеците. Ама ще те убият, и като ви убиеш, тялото отива в кълта, душата отива при Бога. И тук да не се плашим от нищо, защото Господ знае всичко. Не две либрачета се продават за един асари. И ни едно от тях няма да падне на земята без волята на вашия отец. А вам и космите на главите са всички преброя. Космите на главите ни са преброя. Един капитан от контра разузнаването си изповяда пред мен и каза. Разпитвах един православен свещеник. Подлагах го на различни мъчения, бой, изтезани. И започнах да му изгуба брадата. И брадата започна да му тече кръв от брадата. А той ми каза, очисти ми то, моя Господ е казал,
косвите на моята брада се знаят. Нито един косъм от моята брада не може да падне без Божието знание. И сега Бог ти допуснал ти да скубеш косвите ми от брадата ми, за да си плащам аз за греховете си, но за тебе няма да има мир, токато умреш на тая земя. За теб мир няма да има. Запомни какво ти казва. И той човек ми каза, от тогава за мен няма мир. От цели нощи не мога да спа. Тези, аз се ги забравя на полицията, колите, които са дежурни коли в София, ме познават, вика. Патрулките ме познават, полицаи. Здрасти, аз само се разсърдам и дури цяло нощ и много път. И няма мир за мен. Бог да го прости, почина. Отиде си. Но, това, което Исус го е казал, е верно. Ето, няма мир за мен. Няма. И каква полза, като защо ще скубеш брадата на този човече, на този свещеник? Защо? Защото не иска да стане доносник. Защото не иска да стане предател. И затова трябва да скубе брадата. Нали? Съжалявам и за него, и за него, нали? Не се радвам, че си отиде. Бог му удължи 20 години живота. Беше изпадна в такова предикварно състояние. Щеше да умре. Признаци някои работи, удължи му живота и после като дойде демокрацията, почна пак да пири глава, да се занимава с глупости и накрая си отиде. Така че това, което ви говоря е така, всеки косъм от главите ни Господ го знае. Господ иска да кажа, абсолютно всичко знае. Абсолютно. Не има такъв случай, той да не е наясно и той да не знае, че в този град е станала такава катастрофа, че е на магистрала Струма е станала катастрофа. Той знае защо е станала. Той знае всичко. И тъй всеки, който мене признае пред човеците, ще признае и аз него пред моя Отец Небесен. А който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека от него пред моя Отец Небесен. Тук е трагедията на днешните християни, които се опитват да се скрият и да се отречат от Бога, след като Бог ги е върнал от смъртта в живот. Бог ги изцелява, връща ги от смъртта в живот. Те изживяват чудесното, чудото на Божествено изцеление, след това се срамуват. Срамуват се да кажат, че Господ ги е целил. И се съгласяват, и ние, и аз съм свидетел, как загинаха, дано да не са погубили. Как загинаха такива хора? Аз съм го казвал, няколко примери ще ви кажа, ще ви ги припомня, и ги знаете. В първия случай Павлина Барковска, Бог ми целил от рак на гениталите, сърцето и по всички вътрешни органи. В жлъчката черния дроб, далака, стомаха, разсейки. В един миг всички разсейки се стопиха. Оперирал доктор Бобчев. Преди една седмица разбрах, че доктор Бобчев ще е вече академик. Той е свидетел за този случай. По телевизията показаха, че доктор Бобчев стана академик. Той знае случая. Чудесно и царено. След две години тази жена се връща на работното место като конструкторка, засрамва се от нашия Господ Исус Христос и вместо да свидетелства и да каже, а да дойде в църквата да свидетелства и там да свидетелства работата и да каже, че Господ е изцелил, тя започва да разказва виц против Господ.
нашия брат Плавен и Виктор. Павлина, тя обаче продължава, не спира. И после аз се питам, Плавен, като ти извика, ти защо не спира? Не може. Не може. И какво стана? Засрами се Господ от нея, рака се върна и след няколко дни си зави. Ама къде отиде? Аз се съмнявам, че е спасена душата ми. Защото наскоро като исках да кажа за нея за свидетел, името ми се маха. Отнема ми се от памета и няма я горе за ти. Няма я. Втория случай е жената на генерал Шипков. Генерал Шипков команда по това време ракетни войски в България. Болна от рак на белия дроб. Лекарите казват на мъжа му, че остава 10-5 дни в живота. Тя умира. Отиваме в дома и попитах я. Вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Имаш ли Библия? Имам. Ето е тук под възглавие. Живееха в кръста горе, в един блок заедно, вала един метар заедно със семейство Добри Джури. Обаче вика, тихо, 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 защото тихо. Нали живеят Джури? Колкото живеят Джури? Абе ти умираш, бе, Жеро. Колкото живеят Добри Джури, той пико метар, той човек като теб. Колко се плашиш? Дойде мъжа и 2 метра един. Една покрай нас, отида на тераса, запали цигара, получи, обикала из апартамента и се чуди какво да ни прави. И ние натръхнахме, излезнахме си и той се върнал и казал, веднага имената на тия агитатори. Дай ми тия агитатори да ги пратят там, където им е мястото. Това са деги. И генерал Шипков се разболя от рак на белия дроб. А жена му оздравя. И той се обаща на жена си. Какво прави? Ще оздравя. Ами, знаеш какво прави? Молих се на Бога. Ами, и аз се помолих, ама не вярвам да има Бог. И на кого се помолих? И ми вика майор Николов и вика, как така един не оздравя, па другия се разболя? Ти си магьотник. Значи той го и целия, а он го разболя. Единия повярва, а другия не вярва. След 10 години Савка Шипкова ми покани мен и моята сестра в целия дом говора в Божия храм. Беше служила кафенце и някакъв кекс. И разказват за нейното чудесно и царено. Професорите от правителствената болница я срещали, кастрали глава и казали, става ти чудеса, ето ти си едно такова чудо. Ние не вярвахме, че ти можеш да оживееш. Ти нямаше бял дроб. Ти нямаше бял дроб, откъде дойде този резервен бол. Нали, бял дроб. А ето тя 10 години е жива. Спомням си, че нещо стана дума за маршал Покришкин, че им е идвал на гости в техния дом, но интелигент не бил, интелектуално не бил много добре натоварен. Бил простичък човек, нали? А викам, не знам дали е простичък, но той отговори на едно интервю на работническо дело, което аз съм го запомнил. По комунистическо време. На какво се дължи вашия успех? Покришкин е свалил 57-8 в лични двобой немски самолети. На какво се дължи вашия успех? И той казва, имам си една тайна. Тайната се казва, надяваш се на Бога, а ти не грешиш. Ако спазваш този принцип, където и да идеш, ще имаш успех. Надяваш се на Бога, а ти не грешиш. Пази се от греха. Където и да, каквото и да правиш, ще имаш успех. Е,
Да, ама той не беше, не знам какво е, не знам какво е, не бел, но е вярвал. Излизаме на вратата, довиждане, довиждане, и тя на вратата казва: ха, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние си строги. Какво? Аз не съм била болна от рак. Защо? А защо ме казвам? Поред мен има две причини. Първата е, че в коридора, а там на един етаж има две братица. Поне са по-големи апартаментите. Едната е от ляво, едната от дясно. Другата от ляво, гласанцьора, пише на вратата Джур, добри Джур. А другата е техната. И може би се страхува, че Джуро и може да чуят, че тя била болна от рак и че Бог е изцелил. Другата причина, че се е накарала и насил нарочно да го каже, да утре Петър Велев да бъде обвинен, че това, което той е говорил за нейното изцеление е лъжа, че тя не е била болна никога от рак. И знаете ли какво става? След два дни се обажда нейната домашна помощничка и казва: брат Петре, Савка Шипкова отново е болна от рак. А ракът се върна. И аз отивам на Боли на Ривада, казвам: брати и сестри, Савка Шипкова отново се е разболяла, да се молим на нейните изцелени от лявата страна. Беше сестра ми, тя се изправи и каза: късно е, с нощи е починал. Веднага и унищожил. Защо ви казвам това? Защо се е засрамила да изповяда? Ето, лекарите казват: стават и чудеса, професор. Защо се засрами от твоя Господ, който те върна от смърт в живота? Защо? За да кажа, че ние сме лъжци, че ние лъжим. Защо стана така? И ние сме свидетели на други такива хора. Една сестра, Милата, умира. Едния син идва дома и казва: брат Петре, Чичо пеше от Ливика, майка ми умира, закараха в раковата болница. Къде ми я караме? Тя умира, къде си я покарал? Закараха в инсулт, ами махай се, бе, тя умира, бе. Закараха в хирургия, във върния, тази жена ще умре по пътя. И в този момент ние се разправяме на площадката, идва брат Панталей и неговата съпруга и вика: а никой не иска да изложи, как се казва, система. А в нашия вход имаше три медицински сестри. И аз им казвам: Петле, сложи си системата. Салоров, Атморов, как се казваше? Как ти я? Топка. И казвам: Петле, страхувам се. Ами ако аз се сложи системата и тя умре, и утре мъже и се не казва, ти умори. Страх ме. И в този момент идват Емирушки и брат Панчо. Какво става? Какво става тук? Нема кой да сложи системата на тази. Така ли, Емирушки? Дай системата. Отиде, сложи системата. И аз отидох при нея, пошах и говоря. Казвам: какъв е проблем? Еми, умирам, болна съм от рак. Има един, който може да ти изцели. Кой е той? Ами Господ Исус Христос, кой е той? Ами ти къде живееш? А ти живееш до мене на същия етаж. Вратите ли са една за друга? Всеки понеделник в нашия дом има събрание. Ти в София живееш, ето тук е твоето Александър Невски, храм паметник Александър Невски. Други църкви има ли някъде? Света Петка. Влизала ли си в Света Петка? Да, вика, всеки сутрин влизам и пала по една свещ за здраве.
като ходех на работа. И не знаеш кой е Исус Христос. И не знам. Аз се панах за го. Но ние не знаеме. Ние си. Тук християните се събираме, ходим и си на църква, четем и си стоп. Абе, в България има хора, които, абе, викам, ти на луната ли живееш, бе? Как може да не знаеш кой е Исус Христос, бе? Откъде да знам, бе? Баба ми, дядо ми са комунисти, баща ми, майка ми комунисти. В нашия дом, в нашия род не се е споменала тая дума Исус Христос. Е, добре, де, телевизия не гледаш ли, вестници не гледаш ли, не гледаш ли, че има Рождество Христос? Не знам. Искаш ли да повярваш? Искам. Грешили, грехи, това прави ли? Прави, това прави. И Бог ви цели. И тя се поправи, беше кой и кой. Тръгна си на село, на работа. И един ден ми вика, бате Пепи. Бате Пепи, можеш да ми ги караш като раковия диспансер? Викам да. Сигурно, че има някакъв документ, там че е била пълна отръка. Закарах я там, отстоях малко, тя вика готово. Прибраца, минаха няколко дни и тотка се разболе отново травма. Какво става, бе? И за много късо време, за две седмици и край, отиде си. И казала на сестра, брат ти ми закара раковия диспансер, дадох 500 лева на един доктор, да ми направи епикриза, че аз съм болна от рак, че не съм изцелен. В момента, когато ми даде вика епикризата, че съм болна от рак, болестта се върна. И защо го направи? Абе, изповядай го бе, жена бе. Абе, защо го направи? Абе, защо го направи? И тотка си умер. Отиди си. За да може да, да се пенсионира като болно отрък. Бог ти целю. И сега тук не искам никого да обвинявам, никого да отсъждам. Какво е станало с тия хора? Вършат се назад. Защо се вършат? Защото се отклоняват от истината. Отклоняват се и не искат да ни чуят. И загиват. Това, че човек ще умре, всички ще умре. Никой няма да остане тази земя. И аз и вие ще минеме през тази врата. Е, не ни ще иска, ама искаме, не искаме. Ще минеме от там. Но къде отиваме? Къде отиваме? Да се засрамим. От Тоя Господ, който дава живот, който дава и ние, и ти даваме сметката, какво прави, какво прави. Какво ще стане в съдния ден? Ама, Господи, ти нали ми цели от рак? Не те познавам. И защо? Защо си засрамител? Защо не дойде в църквата да кажеш, Господ ми цели? А отиде да слуша ти ония богохулници или честивци. И затова много скърба вие ще... Нали, дай Боже да излезе тази книга Отклонението и аз пиша тази книга точно за заради тия отклонения. Защото зарувах сън. На 24 декември 2017 година вечерта на пъти вечер аз се молих и казвам, Господи, моля те, зарадвай християните на утрешния твой рожден ден на Рождество Христово. Утре, а цял ден ще пиша поздравления по скайпа на всички брати и сестри, ще ги поздравявам с Рождество Христово и ще ги приканвам да се радваме, че се е родил Спасител, защото ангелите казаха, радвайте се, защото ви се роди Спасител.
И тогава ми проговори Святия Дух и каза, плачи, плачи. Защо, Господи? Плачи и пиши. Плачи за пастир, плачи за владици, плачи за християни. Плачи! Плачи и пиши. Защо да плача? Какво да плача? Тогава си спомних тия думи, които чух през лятото на 1976 година. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Плачи, защото ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Учители, пастири, владици, патриарци, плачи, плачи, там ми се изрежда, артисти, спортисти, не знам, плачи, плачи. Защо? Защото се отрекоха от мене. Защото се отрекоха. Кои се отрекоха? Отрекоха се пастири, станаха предатели, станаха дороги. Отрекоха. Ема те, дали, не знам, жив ли е един. Като ти турат тук, вика пистолета и ще разпишеш. Лъжа е това. Аз съм минал оттам, не е верно. Подавах ти готова, написана молба и ти казвам, Петре, ти имаш някакви дарба, някаква дарба, вика, на екстрасенци. Ние ще ти дадеме материали. Лазар, Кашпировски, ще станеш прославен къста, такъв екстрасен. Викам, няма да стане. Тогава те пращаме в Англия да учиш богословие. Ти като се върнеш, ще те направим председател на 50-тия съюз, или на Конгрешанския съюз, понеже ти ходиш и в 50-тата и в Конгрешанската, но ходиш и в Православната църква, така че можеш да станеш и митрополит, или си ми кажеш, ще те уредиме и ще направим митрополит. Какво трябва да направя? Само един подпис. И заминава заедно. Какво пише на тая молба? Молба от Петър Иванов Велев, адрес еди кой си от София, другар началник може да напре за сътрудник на държавна сигурност. Обещавам без прекословно да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби. И аз казвам, добре, не е каже началника да те застрелям, той вика глупости, казва да те застрелям. Обаче в мене поговори, дали е моя дух, дали е Святия Дух. Той е под... Ето към и къде се разписваме, бе. И след една седмица за края заедно. Тук се разписваш. Той е подпис. Ще ти осигури квартира в ада. Чуйте ме, уния, които сте разписали. Тоя подпис ти осигурява квартира в ада. Аз няма да разпиша. Защо? Не искам да страдат един човек. И ние не искам. Така ли? Наистина, наистина ли не искате? В това време братите Количи ми беха в затвора. Викам, къде са братите Количи? Как къде? В затвора? И какво правят там? Защо са там? И как защо? Развиват трескава религиозна пропаганда. Едина ли ми казва, че има свобода на религията? А те развиват трескава религиозна пропаганда. Нема да отида. Нема да отида. Не ме интересува. Двама мъже след 10 дена заминаха за Англия да учат богословие. Върнаха се, държавна сигурност си устоя на думата. Това, което казаха пред мен, те го изпълнят. Единият стана председател на 50-тия съюз, а другият стана председател на Конгрешанския съюз. И единият стана митрополит, но не знам кой е.
За него не знам, за тия двамата знам. Но, ето, нема ги между живите. И това полза, какво спечелиха като ти? Какво спечелиха, станаха председатели? Който се съгласи да служи на духа на Антихриста, какъв става? Враг на Бога. Чуйте ми всички, които сте разписали. Бързайте да се изповядат. Бързайте, защото няма време. Кажи Пешо фотото, какво ми каза на нас? Има един брат Петър, той е партия, предицата за църква, в там. Първо, той даде при мен и вика, брат Петъра, много често ви търпат по държава от сигурност, а как да се откача? Еми, ще се откачиш така, както аз се откачам. Е, ти как се откачам? Еми, ставаш в църквата, следващия път, като викат и ти казват, брати, сестри, молете се за мен, защото много често ми викат държавна сигурност и ми разпитват за вас. И няма да те потърсят повече. И той вика, добре. И повече не ме потърси. И сега главния вербовчик, който служа по телевизията, как ги е завербувал. Абе, ти защо не завърпува, дядо, този Методи? А, Методи вика малко такъв, той не може, той не става за информатор, вика. Той какво му казва, и той го казва в църква. Такъв не става за информатор. И беше тотото, вика, казах го, обаче, аз искам вика да стана пастир. На всяка цена. И отивам при брат Зарев и казвам, брат Зарев, кажи ми какво да направя, за да стана пастир. И той му казва, за да станеш пастир, трябва да прекрачиш прага на ада. Трябва да прекрачиш прага на ада. Трябва да си съгласиш във вечността, да прекараш вечността в ада и ставаш пастир. Ето, той е свидетел. Ние двамата свидетели. И ние му отиваме на гости. И оттам той ни води да обядваме в някакъв клуб. И в клуба се наредени. Марк, Енгелс, Ленин, Сталин, Димитров. Наредени там портретите. Викам, абе, Петре, къде си ни довел тук, бе? А тук, викам, много ефтино яденето в този клуб. Много е. Така ли бе? Точно така бе. Абе, къде си ни довел при тия тук, викам? Да записи. Тук е ефтино ядене. Не ефтино, той си е продал душата. И мен ми е жал за това. Той на всяка цена е решил да стане пастир. И не го интересува къде ще прекара вечността. А те го лъжат и говорят, няма проблем, няма, нали? Служиш на нашите власти. Не мислете, че дойдох да донеса мир. И ние се молим. Мир на земята, мир на Израел, мир на Украина, мир на Русия, мир. А Исус казва, не съм дошъл да донеса мир. Не съм дошъл да донеса мир. А меч и ще отлъча антихриста от християнина, ще отлъча баща от син, дъщеря от майки, снаха от свекърви, ще ги отлъча. И ние сме свидетели как много хора са отлъчени. Отлъчени и те, които устоят, печелят своите родини, които се огънат. Теко, моят дом дойде една жена. Си ми токчета беше наперена такава. Заповядай. Аз съм майката на София. А, много се радвам. Заповядай. Ти ли учиш дъщеря ми да вярва в Господе? Викам, какво искаш от дъщерята? Аз искам моята дъщеря да натрупа много грехове. Говоря ви в Божия храм. Какво?
Ти искаш твоята дъщеря да стане проститутка ли? Какво искаш? Или наркоманка? Една жена може да не е проститутка, може да не е наркоманка и може да натрупа много грехове. Да натрупа много грехове. И викам, и твоята дъщеря ще буди в ада и ти заедно с нея. Викам, аз тебе мога ли да те накарам да вярваш в Бога? Не можеш. И тогава аз не мога да накарам хората да насилят. И сега Елия се препира и вика, това не е било вярно. Ама аз го говоря тук в Божия храм, бе хора. Дай да не е вярно. Ти си забравил, това е някоя друга жена. Защото тя сега, майка й, лежи болна, налегло е. И аз си казвам, така жена майка си, че е избала при мен и ме е заплашвала за това, че аз съм ви учил да вярва в Бога. Не, не, това не е вярно. Добре. Това не е вярно. И аз излизам, че аз лъжа. След нея пристига един мъж. Ами, фамилията Кара Колев, говори ли ти нещо? Викам да. Кой Кара Колев беше моят треньор по бокс. Беше треньор на Локомотив. На отбора по бокс. Локомотив и аз тренирах при Кой Кара Колев. А, да, Чичо Колев. А друг, некои Караколев, Томи Караколев. А, Томи, да, Томи, да, Томи ми е приятел. Заповядай, сена. Задигнал се от мата. Абе, ти ли караш, че не ми да вярвам, Господе? Викам, аз вас мога ли да ви накарам да повярвате в Господе? Никога! Е, тогава, той става на сила, бе, човек. И ти кой искаш от Томи? Кой искаш от Томи Караколев? Те викали се те по полицията да го освобождава щабът, че е арестувал в районното, че се е бил и се е напил в кръчмата. По-добре да се напива, по-добре да ходи с тия андаркомани, отколко да вера в тия заблуди, в тия секти. Викам, знаеш ли какво ще стане, ако ходи при наркоманите и го викат по полицията. Ще вземеш Библията и ще тръгнеш да го търсиш, викам по МВР-то там и по това. Не е верно! Благодариме на Бога, че бащата на Томи Караколев си премина, повярва в Бога, взима Библията, почна да чете, защото Томи устоя. Томи устоя. Знаете ли какво стана с Томи? Прати го да служи на граница. И там му беха премръзнали краката на Видинския край, там, западната края. В страшен студ, нарочно го е пратил там, да му дойде акъл. Обаче той би устоя до край. И с това не го устояли и спасява се и баща му. Оне, който се огъне, заминава и той, заминава и родината. Обаче Исус отдели Софир от майки, отдели Томи от бащата, обаче и той се спасява, сега и майка и да се спаси. Дай Боже да спаси, ако повярва. Ако не вярва, ако не повярва, заминава. Снаха от свекърва. И врагове на човека са неговите домашни. И това съм свидетел. Как домашните пречат на изцелението на болната. Пречат. Пречат и по... Сатана ги употребява. Сатана ги употребява да не вярват. Да скрият. Да не кажат истина. Да запазят авторитета си. Да си запазят авторитета. Една свекърва, слушах свидетелството на една свекърва, сина и си жени за вярващо момиче. Тя обаче комунистка, атеистка и иска да го превъзпита и да го прави атеистка. Но момичето държи здраво за вярата и каза, почвам да е тормоза. Каза, тичай, направи това. Тя вика, добре майка, тичай, прави какво каза свекърва. Сега, стои това, почвай друго, почвам. Добре майка, почвам друго.
Трето, четвърто, няма да правиш на тъби. Добре, майко, няма да ходиш. Няма да се молиш на Бога. А, ще се моля. Какво? Ще се моля на Бога. Няма да правя. Това е заблуда. Не е заблуда, майко. Съжалявам, майко. До тук сме с теб. Разделяме се. И накрая, тая комунистка казва, тормозила я, мъчила я да я откаже от вярата и наказала: Господи, откъде ми прати тоя ангел, че не мога да я прекърша? Ангел, не мога да я прекърша. И вместо да се прекърши снахата, прекършила се свекърва. Ако стои, ако стои, Господ от тебе. А ако тя съгласи, отричам се от вярата. Отива и снахата, отива и свекърът. Който обича баща или майка повече от мене, не е достоен за мен. И който обича правилния превод, нали, в гръцкия, който предпочита баща или майка. Но, тук така се го преведе. И който не взима кръста си, ами следва, не е достоен за мен. Какво е кръста? Проблемите ми, дружите ми, преследванията ми, гоненията ми. Ако ги приемаме с радост, Господ е силен да ни избави. Амин. Ще те уволни. Ще се пратим за това, пратите ми за това. Нищо не правят, нищо не мога да направят, ако вие се оставите в ръцете на Бога. Забраняваме ти да се моли за Бога. Не можеш да ми се. Ти чуваш ли ме? Аз съм полковник от Държавна сигурност и забравям да се моля. Не може ли да ми се? Как не мога, бе? А не можете ми, вие в Държавна сигурност ми, че всичко може. Не може да ми забраниш. А не забрани ми, да ми как се става. Не може да ми забраниш. И твоя приятел на Тодор, професор Иван Желев, той има много титли, този професор отвори там, той е добър професор, християнин, нали, обажда ми си по телефона. Петър Велев, аз съм. А на тебе кой ти разреши да проповядваш Евангелие? Към Бог, как така Бог? И така Бог ти каза да проповядва. Ще ти дам аз един Бог на тебе, и към не можеш да ми дадеш. Ти знаеш кой се обажда? Знам. Кой? И некои антихрист, викам или комунист. Ти знаеш ли кой съм аз, бе? Не знам. Не знам, ама знам, че си или антихрист, или комунист. Абе аз съм председателът на комитета по вероизповедание. И сега ти забранявам да проповядваш. Не можеш да ми забраниш, бе, професоре. Не можеш. Аз съм професор Иван Желев. Абе може ли като видим, но ти не можеш да видиш. Не можеш да ми забраниш. Как така не бе? Ти чуваш лично ти. До 1 септември ти забранявам да спреш да проповядвам. Нема да стане. Нема да стане. През август ми се обажда. И знаете ли какво стана преди? Спалиха го. На 1 септември. На 1 септември излиза досието на професор Иван Желев. Агент на Държавна сигурност. Свалят го от дирекцията по вероизповедание. И професора повече не е председателна. Не можеш! Господ си има грижи. Абе това е попе, това е творец на вселената, като ти каже професор, не се притеснявай. Ама ще вкара за ми, да ме вкарат къде ще. Какво мога да ми направя? Е той каза, най-много да ти убият тялото. И като го убият по. Отиваш директно при Бог. Сигурна гаранция, че ще бъдеш при Бог, ако те убият заради вярата. Не се бой, ама той няма да допусне. Няма да допусне. Сега този Владимир Миличкия, не знам какво стана с него. Ами аз старувах съм, че му е приготвена. И готвено му е клада. Клада. Това е така за ръката.
партията знае как да ликвидира враговете на партията. Те знаят кой си, как си викам и какво това, каквото знаят. Каквото знаят. Ще видиш. Добре, викам, няма проблем. Ще видим. Ще видя, ще поживеем, ще видим. И идва един човек там по пътеката. Извинявайте, къде мога да намеря прототипния участък? Викам, вървете с мене, аз там работя. Кога търси? А вика някой Петър Веле. Но аз съм Петър Веле. А, добре. А вика, ние с тебе трябва да заминем, вика, за Чили. Викам, какво Чили бе? Това тук дойде Владимиро и иска да ме съкръщат от завода ми с город и ще ме бажат. Викам, ти си мълчи сега, ето има заповед. И дот се даде ми на заповед. Викам, кой ме предложи да замина за Чили? А, вие не ме познавате, колкото не те познавате. Обадих се на кадровика и питам, може да ви предложите някой майстор, който може да отстрани едни повреди тук по едни електрокари, едни мотокари, вика бригадира на сервиза. Как се казва? Петър Вълев. Може ли трети имена? Да, може. Петър Иванов Белев. Записах ги, аз отидах при министър и вика, искам това човек да дойде с мен. Защото ходи в командировка в Англия, и идва един техник с мене и нищо не разбира и аз го питам, а бе ти техник ли си? Техник съм. Къв техник си? И зъботехник. И аз обаче не повярвам, нали, през Бога ми говоря. Викам, а бе тия ми кроят някакъв капан сега, нещо си правят експеримент. Мене. И обаче се оказва, че той е Асенатов, той е такъв бивш партизанин. Обаче той е решил да правят и да дойдат с него хора, които да оправят машини. И от ЗМВ се обажда на кадровика, може ли тук някой добър техник да оправи един струк и една фреза? Може, той е несен. А, може и трите имена, може и аз отия, вика при министър, това да дойде с мен. И ние двамата стоя, дайте, заминавам. Отиваме на летището и се чудим какво да правим. Аз си викам, е сега ще ме върна сигурно от летище. Обаче качихме се, заминахме. Връщаме се, обаче тук ме извикаха в... Ето тук на Слава Плот, дирекция на милиция. Абе, ти си шел да ходиш, вика, некъде в чужбина. И вика, така казват, ама дали ще отида, не знам. Ама дали издъгнеш, вика, в Америка. И какво ще правя в Америка? Абе, тук е дошло, вика, информация до нас, че ще пътуваш. Вие разбирате ли какво се занимава българската полиция и милиция? И информация, че ще избегам в Америка. А тук е дошла информация, че ти ще избегаш, вика, в Америка. Викам, какво ще правя там? Какво ще правя? Никой не познавам в Америка. Не знам една дума английски. Какво ще правя там? Е, добре, да като се върнеш, ще дойдеш ли да ви кажеш? Към ще дойда. Ще дойда и ще ви кажа, нема проблем. И като се връщам, срещам другаря Бориса. А! Абе ти се върна, бе. Навика върнах. Абе ти, вика, имаш някой човек. Не имам. И той сигурно ме вика някой министър. Вика, министър. Министрите, викам, пред него са като скакалци. Какво е си, вика? Значи и другаря Живко. Викам, по-голем от другаря. Нема по-голема другаря. Аха, има, има. Той се замисли. О, да, да. Тогава бреше. А вика му, Брежнев е по-голем. Ма не може да има по-голем от Брежнев. Кой е Брежнев? Къде е Тодор Живков, къде е Брежнев? Както и да е.
Мисълта ми е тая. Върнах се, отидох, върнах се, няма проблем. Няма проблем. Обаче злобата си остана в теб. Омразата си остана. Една отрова, втора отрова, трети опит, две инсценирани автомобили с настропи. И навсекъде, при всички случаи, Петър Вере е жив и здрав. Амин. Амин. Защо? Защото има всемогъщ Бог, бе. И сега аз жена му на Владимиров каза, той падна от една стълба и си чупи двата крака. И аз не съм я. Може да не е така, пред Бога говоря, но на мен в Мездра ми направих един капан, един номер, да ме бутнат от една стълба и отдолу да загина. От стълба. И тия двамата, които беха направили стълбата, единия се качи на първото стъпало и падна от първото стъпало и си чупи тази ведрената коса. А другия си изкълчи крака на глезена и ходеше в Люри при някакви китайци да го лекуват с сигло акупунктура. И аз му казвам, Наборе, не дай да ходиш при тия китайци, защото ти те уморят. Моля ти се. И на мен ми са се изкъчвали и краката, и глезени. Направи си един масаж там с морска сол и топла вода. Разби един, два, три и се оправиш. Не, мога си ми. Разболя се, парализира се и си отиде. Втория, го питам, втория си казваше, той много се перчеше от това име, че се казваше Георги Михайлов Димитров. Върши трите имена на Георги. И аз питам, Георги, нали знаеш защо падна от това тенца? Знам, знам. Дано да не е план на другаря Владимир. Дано да не е плат. Защото да се рубах една камара с дърва и той отгоре се качил по дърва. Клада. Казах на жена му, кажи му да се видим, да говорим с него. Обаче пътувам в трамвая и на площад Гарибалди, се качва на бойката, а пък на средното. Това той се качва първо. И аз съм отзел. Владимиро! Владимиро! И той оттам като скочи, като побегна по площадата, ама бега, така, ай така бе. Не знам защо бега. Не му желая зло. Не му желая зло. Обичайте враговете. Нема да си зарадвам. Той е българин. Той е... Аз знам, че дядо му е бил евангелски християнин. Евангелски християнин. И никак няма да се зарадвам, ако видя, че гори в ада. Аз ще се зарадвам да дойде и да каже, съжалявам. Господи, съжалявам. Много зло съм сторил на хората. Пращал съм ги по затворите. Това съм правил, онова. Съжалявам. И за това предлагам, брати и сестри, тая вечер да се помолим и за полковник, Озе, полковник Владимиров, ако все още е жив, да се покая. За майор Николов, побившата държавна сигурност, да се покая. Научих за него, че той сега е станал член на каква беше тази партия на Бойкове? ГЕРБ. На ГЕРБ. Е станал член на ГЕРБ. Да. Щом тази Бойкова да се е променил, нещо да е станал вече християнин, защото Бойкова ни ходи по църквите, кръсти се, дава пари за стъпките. Дай Боже и той да се е покаял. И така стигнахме до който запази душата си, ще я загуби. А който изгуби заради мен, ще я запази. Как ще я запази, като каже, Господи, ето ме, прави с мене каквото искаш. Прави с мене каквото ти си решил. Но тук има едно много добро
обещание, което ние трябва да запомним. Който приема вас, мене приема. И който приема мене, приема тогава, който ме е пратил. Но има едно друго. Който не слуша вас, няма Бога. И който отвърля вас, мене приема. Мене отвърля. Мене отвърля. Който приеме пророк в името на пророк, ще получи награда на пророк. И който приеме праведник в името на праведник, ще добие праведничка награда. Аз ви казах, когато почина Димитър Куличев, нали той чути на 95 години. А Библията казва, праведният умира с дълбока старост. Си на дни. Това е гаранция за него, че той е живял праведен живот. Праведният умира с дълбока старост. Си на дни. Обаче тук се казва, ако някой време праведен, в името на праведник, заради Христос, и той ще получи праведничка награда. И ако ние го приемеме, че това е така, и ние получаваме същата награда. А ако кажем, не е верно това, може да живе 100 години и да е нечестив. Може и това да е, да. Обаче Библията говори, праведният умира в дълбока старост. Сит на дни. Амин. Макар че има хора, които са били праведни и са умрели като деца, като младежи, като Света София, вяра, надежда, любов, тия дечица, те са умрели като деца и са правени, и са в небето. Но, ако приемаме един истински пророк, и ние ще получим същата награда. Но когато е пророк, а не е фалшив пророк, защото момента бил не е духът на лъже пророка. Запомнете това, което ви казвам. Моля ми се, внимавайте. Аз ви казах, че вчера не съм седал на скайпа, но постоянно ми пращат разни. Сега няма да казвам имена. Пак един Нил, мой брат, ми е пратил едно известие, че Зеленски е казал, ние искаме мир. Ако не искахме мир, за един ден щехме да бъдем в Москва. Други за един ден щехме да превземем Москва. Ние това вярвате, че го е казал Зеленски. Еми това е абсолютна лъжа. И това ми го праща това мил брат. И какво да правя? Еми трия ги такива, хора ги махам от... И една там сестра ще ми се обади, много ще ми се, тя е известна, ако не я казвам, нали, публична личност, и е написала един куп глупости там и аз направя махнах от скайп. Нека ми чуе, че ако иска отново да я приема, трябва да ми приеме отново, защото го питах, брат Иво, може ли тия дето ми ги пращат да ги изтриват? Вика не може, не става. Тия дето ми ги пращат разни фалшиви информации да ги махам. Не може ми. На те не ти пречат, нека ти седат. Ма шо ще ми седат там в къщата на мене, в моя компютър ти е лъжи. Това е лъжи пророк. Това е духа на лъжи пророк. И това. И той е мил брат и него ще го махам. Аз не вярвам, че Зеленски е казал тази глупост. За един ден ще стигне глупост. Глупост. И с кой ми занимават? А той да ми пише, за да каже, виж какво път той е говорил. И затова, брата и сестри, внимавайте, сега е времето на лъже пророка, който бил не е, който събира армия от лъжливи пророци или такива, които разнасят лъжливите пророчества и лъжите. Без да се усетите, разнасите това, което не знаете. И това ви казах на Боли-Заливада, Пешанското църкво. Има три отговора на всеки въпрос. Да, не знам.
Когато не го знаеш, казва и не знаеш. Не дей да го твърдиш, защото ставаш съучастник, автоматически се записваш в армията на лъжа пророка. И утре ще се чудиш откъде сте и дошли шамани. Нещо, което не го знаеш и го разнасяш между народа, и то е лъжа, защото ти харесва, защото ти харесва, ама не го знаеш. И го разнасяш. И за това ви казвам, като не знаеш нещо, казваш, не знам. Не знам. Това знам. Това, което аз ви разказвам тук за тия мили мои сънародници от Държавна сигурност, това го знам. Аз съм го видял, аз съм го изживял, аз съм го чул с ушите си. Нали? Това ви казвам. Но за други неща не мога да кажа. И който напои едного от тия моите малките, само с чаша студена вода, в име на ученик, истина ви казвам, няма да изгуби награда. Който напои с една чаша, некои християни, в името на християни, това, че е християни, с една чаша студена вода, няма да изгуби награда. Защо? Защото тая награда Господ знае всичко. Има една книга от Тома Кемпийски. Подражание на Христа. В която той казва, няма такава най-нищожна, малка, скърб или обида, която ти да си изживял заради Господ Исус Христос и Той стократно да не те е възради. Затова, ако търпите обиди заради Христос, аз съм Христан, а ти си загубен, ти си такъв, ти бъди сигурен, че наградата ще си я получи. А ако се срамуваш, да не би да загубиш благоговението на антихристите или мнението на някакъв антихрист заради вярата и се засрамиш, горкото. Губиш всичко. Това е тая глава. Ако имате въпроси, питайте за разцеплението, разделението, за то ще ви питайте за нещо, което не знам. Ами което не знам, ще ви казвам, не знам. Има ли въпрос? Там е го чувърка нещо. Над 300 така ли сте. Нищо не ме чувърка. А? Нищо не ме чувърка. Нищо не ме чувърка. Панчо, имаш ли въпрос? За какво? Не, няма. А, ти ли си чувам? Не, аз чувам, обаче няма. Не, питам за... Прочетения пасаж от 11-та, от 10-та глава на Матея. Добре, що нямате? Не е това. Затварям Евангелие. Ти се молиме. Кажи. Ела тук напред. Не е светло да кажа, че благодарим. Че светло благодарим на молитвите. Кой? На Бога, тя се обажда. Светла. Следва благодари, а тя къде е? Ами сега... Това са предишните ли? Предишните ли? Пеки му. Пеки му. Не точно. Не точно. Каза, че не се знам колко ще остане там. Много село. И казвам да... Ще ви благодарим много на Бога, на вас и на отец Иван също, защото той е обещал. Имало още нямало места и такива проблеми имало, но да се помоли на пак да се намери место за нея. Той е настанил в него къщичка и така. Защото било пълно всичко, не знам, заради войната и преди, като питахме, имаше миналата година места, но сега казва, че пълно всичко и... Заради войната е. Може би заради войната и бежанците, не знам, по каква причина, всичко било пълно.
И той насмил него да греши дома, щял той да ходи. Еми, тя знае, обаче оттам говори. Вместо да дойде. Тя знае, че ни. Знае, че аз да се чува. Какво сега става със света? Къде е? Отишла е в... Свързала се с отец Иван и каза да се, че благодари на Бога и на вас за молитвите и на отец Иван. И каза да се молиме още, защото има проблеми. Има проблеми, но е там. Но е там и той е обещал, че няма да я остави на улицата. Всичко било заето в някакво село Конево, Кюстендилско. Но в неговата къща и той като отиде там, вика, за мен няма да има место. Имало някакви три фургона, но са без ток и без вода, които там. И така. Това ли? Да, а в Нови Хан и в Яхимово всичко било заето. И да се молим още, моли, да така, и благодарим за молитви. Да помогне църквата да направи и други такива приоти. И каза, че благодари много. Е, имало такива приоти, за такива, които са самотни, бездомни, който провиси за всек, но сега и да се молим. Наведоха много Украина, бездомни, да. Самотни. И да се моли и за отец Иван, даже каза да се моли. Има ли при него? Не мога да кажа, но било пълно всичко. Да. Добре. Да. И за мен е помоли. Ами добре, ще се молим и сега. Ако има някой, който да предложи братка. Ако може за мен, пусна си кръвни изследвания и билирубина ми е двойно. Да, ми е двойно. Утре ще ходя на преглед за черния дроб, да не би нещо да има. Значи това, което чук, нали, от двата пили, нали, от брата ми е имало, че билирубина му е бил 39, а нормата е 1,5. И благодари на всички християни, които са се молили за него. Сега е в нормата, тя е добре. Така че и ние трябва да се молим за брат Иван по същия начин, да бъде добре. Аз благодаря на Бога, че изведнъж 3-4 дни изпадна кръвното от средно 170, за да падне до 140, трябваше да взим по една четвъртинка хлофазолин. Какво беше? Хлофазолин. Не, хлофазолина отпърли. Корифар, майче, беше, аз не го забравих. По една четвъртинка, мани. И се нормализираше. Обаче изведнъж кръвното 80 на 50. И се обадих на моята лична лекарка, викам, тук прочетах в интернет, че от ниско кръвно не се умира, тя си изняха. Абе, вико, всичко се умира, ама тя на мене ми, като и се обада, абе, каже ми, какво да правя, те в Господ те лекува, аз не мога да се разправя. И... Добре го е научил. А? Добре е научил. Да, от теб Господ те лекува, от теб не мога да се. Ами, вика, пиеш ли много вода? Викам, не пия вода. Точно не се сещам да пия. А от това ти е паднал. Вика, научи се да пиеш повече вода. Ама не мога да пия повече вода, като не ми се пие по-малко. И аз съм запомнил, Питър Куличев казваше от Алона. Не пийте по-малко вода, но пийте често по-малко вода. Да свикнете, да пиете по-малко вода. Това е полезно. А той, нали, на 95 години човека ти дава съвет. Но аз не съм свикнал. Като дете си спомням, че пиех много вода. Пия вода, пия. И после като почна да хода, корема вика, клоп, клоп. Елитичам и...
Хлоп, хлоп, хлоп. Така е, така. А след това се отучи. Отучих се да пие вода. Не знам защо така. Не ми се пие. Не ми се пие вода. И две седмици ниско кръво. 100 на 55 или на 60. 110 на 60. Или една-две седмици. И вчера бех с брат Стивчо, той ме почерпи един. Какво беше? Бургер. А? Бургер. Един бургер. Издадах един бургер, прибрах се вкъщи, ама той се помоли на бургера, прибрах се вкъщи и кървото ми се нормализира. И днеска е 130, 128 на 70, 130 на 70, като на по-добра. Да. Но за мен 125, 130 е малко ниско. Така че надявам се Божията помощ, нали, моята лекарка каза, почва да ти изпома повече вода, аз започнах и ако кървото ти е пак така 100 на 50, ще трябва да ти дам, какво се казва там, направление. Отидеш пак в кардиолог да ти направят електрокардиограма, да проверят, но се надявам, да не има нужда да хода на електрокардиограма, благодарение на вашите молитви и на Божията милост. Амин. Вярвам, че сигурно и други са чули, че наистина в събота, като се прибрах, беше 80, не 80, там някъде, 85 на 50, на 55, 85 на 55, от Бог от това, от църква. Но сега, сега тръгнах, 135 на 75. Добре. Благодаря на Бог. Амин. И ще се молим и за всички хора, на които първото една сестра Юлия се обади, нейното така по същия начин пада. Стигме се пада, има проблеми. Ще се молим и за Бойка, за големата Бойка, за малката Бойка, за средната Бойка. Ема не чувам, трябва да... Още една жена, Юлия, депутата, страда от... Кой? Юлия. Юлия. Юлия, от Плевен ли? Получила е преплитане на червата. Ама от Плевен ли? Не, от София. От София. От София. Тя е вярваща, да се молим за нея, да. Още се обявили вече. Да. Добре. Осем половина. Много се разпострем. Ами да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде живите си и благодарим и си с това Слово Божие и дошло до нас. За да знаем и Твоята воля, да се изкади. Благодарим ти за тия предупреждения. Благодарим ти за тия обещания, че и косъм няма да падне от гърбите ни без Твоето знание. Ти знаеш абсолютно всичко. И няма да позволиш на лукавия да се докосва до нас. Амин. Да, Господи. Господи, благодарим ти, славим те, величаем те, Господи. Благословено да бъде името ти. Господи, слава Тебе! Алилуя! Молим ти, Господи, да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили, откакто се помним. Амин. От този момент, с други мисли и дела, съзнателно и несъзнателно. Благодарим ти, че си платил цената за нашите грехове. Ти си страдал заради нас. Ти си бил наранен заради нашите болести, за да бъдем ли е здрави. Благодарим ти за изцелението. Благодарим ти, Господи, за здравето, което ни даваш. Благодаря ти и аз, Господи, че кръвното ми се нормализира. Слава да бъде името ти. Моля те, Господи, за всички наши родини, братя и сестри, за моята сестра
и Цария, тя някаква кашница кашля. Господи, укрепи здравето й, премахни тая кашница, нормализирай кръвото й, и цари сърцето й. Алилуя! Молим ти сега, Души святи, и си жив Бог, творяш дух и твори живот. И затова призоваваме Твоето присъствие в това малко събрание, Души святи. И ужуй, отвори и цари. Господи, премахни главоболия. И царявай очи, царявай уши, и царявай гърла, и царявай носоглотки, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай талаци, и царявай кости, и царявай стави. Да, Господи. Здравей сухожилия. Алилуя. Здравей мускули. Да, Господи. И здравей бъбреци. Милост, Господи. Здравей генитали. Да, Татко Небе. Здравей простати. Да, Господи. Здравей кожни заболявани. Да, Господи. Здравей туморни образования. Стопявай ги, Господи. Милост. И ракови образования. Да, слава да бъде любито ти, алилуя! Алилуя! Здравей ни, Господи, нормализирай кръвни налягане! Нормализирай кръвното налягане! Господи, на тия сестри и братя, които се обаждат, сестра Юлия от Плевен и други братя и сестри, които са с високо кръвно, нормализирай ги, Господи! Моля ти, освобождавай насилваните от лукавия. И цари Кристина на сестра Розалия, развържи от това пяс, който я мъчи и я разиграва. И цари сестра Розалия съвършено. Молим ти за тази Юлия, която Бойка я предложи и цария и помилва я, Господи. Слава да бъде нивата ти. Молим ти за това момиченце Кристина, 12 годишна с 4 диоптра, намалено зрение и цари очите и Господи. Същото и за Изабела, 13 годишна, късогледство, 7 диоптра от труса и цари очички. Моля те, Господи. Молим ти за брат Ерлин, освободи го от тази смрад, която се получава в апартамента му, ако това е чист дух, да се махне и да напусне апартамента му или откри причината, Господи. Молим те за майката на Марко, сестра Майя е болна и цария, Господи, помилва я. Молим те, сестра Мария, тя си отиде за Бойка, за Ели, за Весела, за Христо, за работа, промисли за работа. Молим те за Йоанита, за Снежана и брат Петко в Англия, които лежат на болнични легла. И цари ги, помилвай ги, Господи. Милост за сестра Виолета за спасително покаяние. Милост за Милка, 50 годишна, духовно обладана. Развържи от бесовете. Милост за Криси, милост за Розалия. Господи, помилвай Розалия. Молим те за сестра Иванка в Гърция и Ради сина и Господи помилвай ги, ето той се оплашил твоя син сън, че България ще бъде замразена и може би го е страх да дойде в България. Молим те за брат Явор, за Радка, за Красимира и Доротея, дъщерите им, и дети и внучето им. Молим те за нездрящите Теодора, Мариана и Кирчо, Господи, помилвай ги. Милост за брат Павел и за Теодора, милост за Георги, за Теменушка, за Павел, за съпругата му, за Ралица и за Петя. И цари Георги ръката му и крака му. Благодарим и ти след инсулта, че е добре. Милост, Господи, за моята сестричка Ана, за Тодор и за Кери. Те ще дойдат след два дни за пътуването и ще бъде сполучливо. Милост за брат Мирослава в Германия.
Молим ти за Таня, за Стоян и Даниел. Помилвай ги, благослови ги, Господи, упази ги от всякакво зло. Молим ти за Васил, за Цецка, за Иво, за Светелина, за Антуанет и за децата на Светелина. Било за брат Панталей, за Теминушки и за Христо. Господи, помилвай ги, било за сестра Юлия от Плевен. Нормализирай с високото и кърно. Било за брат Юлия от Благоевград. Пази го от света, да не го смукне. Господи, пази го да не се отклади нито на ляво, нито на дясно. Моли ми се за Еди Слав. Болен, черен дроб, Господи, изцели черния му. Молим ти за брат Тимчо, за Гергана, за Ваня, за Димитър, Красимир и съпругата му. Молим ти за Неделин и за целия му дом. Милост за Петър, Елмира, Ростислав, Ваня и Румен. Благодарим ти за изцелението на Румен, след инсулта. Изцели рамото, лявото рамо и ръката на брат Петър. Молим ти за Данаил, за Таня, за Кристина, за Иван, за Къна и за Иван. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. Молим ти за Антонио, за Елия, за Теодор и за Лили. Господи, помилвай ги, благослови ги, изцели ги. Било за брат Евгений, за брат Иван, съпругата му и семейството му, Господи, помилвай ги. Алилуя. Било за сестра Берка, Симеон, Първолета и Димитър. Милост за Нора, съвършено освобождени и черени от всяка атака на противника. Милост за сестра Мария, за Зарко, за дъщеря и съседни, за внучките им. Господи, смили се. За сестра Цонка, която е в болницата с бронхоплемония и целия и освободи от бронхоплемонията. Милост за Йонка, за майка и за брат и ангел. Господи, помилвай ги за всички брата и сестри, които са отклонили наляво или надясно. Господи, от пътя на вярата. Опази ги, защити ги, опази ги. Било за брат Тодор и дъщеря му. Молим ти за брат Иван, Господи, нормализирай билирубина, ако има проблем с черния дроб и цели го, Господи. Молим ти за неговия дом. Смили се, Господи, за сестра Йоанна, за Кирил и за нейния бизнес. Молим ти за брат Тошко и неговата съпруга, за целия му дом и род. Било за Божидар и неговия дом и всичките им роднини. Господи, помилвай Стамен, привлечи баща му и майка му към себе си. Обърни ги и благослови ги. Молим ти за двете сестри, които са тук пред мен. Не знам, Господи, забравих името и на едната. Валентина и Анисия. Господи, помилвай ги, благослови ги, изцели ги, мир и радост дай в душите, благослови роднините, опази ги от всяко зло. Слава Тебе, Господи, помогни ни да си излезнем от тук, освободени, да ни бъде леко, весело, спокойно, бодро, да, бодрост на душите и селата ни, ти ни подаряваш. И сега всички заедно желаем да си те помолим с молитвите, с които това си ти ни учил да се моли. И като те молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твоя царство и силата и славата.
Amin. Vjerujem v edino Bog Otec, Vsedržitelj, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Святаго, Господа, живоворящия, който от Отца е изхожда, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, Селеца и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за оброщаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот на вечния век. Амин. Ако някой е пропуснал, прощавай. Искам да благодаря на Бога, защото върши чудесни неща в живота ми и ме пази най-вече здравословно. Имах някои, през последния месец имах някои здравословни изпитания, обаче Господ върши чудеса, с които, ето както брат Петър казва, през колко мъки и скърби е минал, така и аз минах и благодаря на Бога. И да се случи нещо, казвам, Господи, Твоя е волята, прави каквото трябва, а пък аз ще изпълня това, което Ти искаш. И понеже вярвам, че това ще се случи, то се случва. За Твоята мила сестра Ани виждам едно кукиче. Макар че кукичетата минаха, да? А при първата молитва, когато се молихме за защита на християните, чувам, портите адови няма да надделят на църквата. Така, за изцелението на кръвното налягане, виждам, пак така и от старите кантари се уравновесяват. С два съда, който е. Слава на Бога. Се уравновесяват кръвното. За децата, които имат намалено зрение, виждам два лед фара на автомобили. На автомобил светът в тъмното и дават много силна светлина. Амин. Повече светлина. Да. За Йонка виждам една бяла гъска. Не знам какво ще рече, но това виждам. Гъска. Бяла гъска. Това е друго няма. Добре. Бог да благослови. Имаш ли нещо право? Един псалм, ако има петя причина. Да, да, един псалм. Няма нищо. Избави ме, Господи, от зъл човек. Запази ме от потисник. Те мислят зло в сърцето си. Всеки ден се опъват човек на бой. Изострят език си като змия. От устата им маскитно отрова. Запази ме, Господи, от ръцете на нечестивеца. Запази ме от потисниците ми, които са намислени да покладат стъпките. Горделивите заложиха клопки за мен и примки и простряха мрежа по пътя. Нагласиха клопки за мен. А аз казах, Господу, Ти си Бог мой. Чуй, Господи, гласа на моите молби. Господи, Господи, сила на моето спасение.
Ти покри главата ми в деня на битката. Не давай, Господи, що нечестивец желае, не давай сполука на лошия му замисъл, той ще се възгордее. Нека върху главата на уния, които ме окръжават, падне злото на техните собствени уста. Да паднат върху тях живи въгнини, да бъдат хвърлени в огън, в пропаст, да не станат. Злоязичният човек няма да се закрепи на земята. Злото ще завлече потисника в погибъл. Знае, че Господ ще извърши съд за угнетените и правда за бедните. Праведните ще славят Твоето име, непорочните ще обетават пред Твоето лице. Амин. Амин. И сега, Божето казва нашия род, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. И църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Град София. Амин. Цяла България. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.